само пипката. Така. Вие се обърнете с гръб един към друг, заповядайте в центъра. Кома застани зад тях. Ето тук. Дигни високо копитата. Ама така, че да мога да я хванат кома малко по-ниско. Чакайте, още не съм казал да чупите. Що чупите? Ама така или иначе, без да съм ви казал, и много бързахте, но парчето на Емилиус е по-голямо. Затова от тук нататък той поема грижите за семейството, а радостите ще си ги делите по-равно. Бързат, нали са млади, бързат. А сега да направим още нещо. Сега вече има видеозони, има скенери и лесно се разбира какво ще води пола на първото дете. Но на времето, когато е нямало такива неща, всички са ползвали скенера на баба или видеозона на баба. Днес също ще го ползваме. Вътре в това менче има два цвята. Един червен и един бял. Сега Джеси ще ритми менчето и ще разберем какъв е пол на първото дете. Което цвет е излязло по-напред, такъв ще бъде пола. Ако червеното е по-напред, значи ще бъде момиче. Ако бялото е по-напред, значи ще бъде момче. Така че си вдигни малко роклята, за да видим къде сте краката. Така, хайде да сложим менчето тук, а ти го ритай, но не много силно. Браво! Браво! Ето това е. И така, първото цвете е бяло, защото червеното остава вътре, така че пола на първото дете ще бъде момче. Сега, ако вярваме на светята е добре, но пък края на игращата, каквото си роди, то си е ваше. Така че ще го гледате с голяма любов. Ако е момиче, ще се мъчите за момче. Ако е момче, ще се мъчите за момиче. А ако е близнаци, е най-добре, нали? Така че желая ви го от сърце. И така, уважаеми младоженци, ето и значи работата е сериозна. И така, уважаеми младоженци, уважаеми кумове, скъпи родители, може да вземете вашите места на сватбената трапеза и след малко да открием официално сватбеното тържество. Заповядайте, куме, има време. Аз ще ти дам думата, седи, успокой се, пие едно пиене и тогава. Заповядайте, седете. Колеги, ако можем да свирнем Менделсон пак, докато сядат младоженците на масата, благодаря ви за което. Уважаеми гости, вие също може да се седнете на местата. И след малко ще започнем официално сватбеното тържество. От него
Затова заповядайте на танцинга за вашия първи законен танц като семейство. Заповядайте. Сътриците специално. Аз ще ви помоля да останете тук, защото това, което забравих да ви кажа, че голямата част от тази вечер ви трябва да бъдете тук на танцика, за да могат да видят всички, защото да сте седнали и могат да ви видят колко сте красиви. А
А сега ще поканя вашите кумове, заповядайте кумове. Нямате, така че вече са ви рода, не само приятели. Вие сте семейство, нали? Не сте ли? Ако щях да кажа да се учат от вас, няма значение какво от това. Въпросът е, че са много готини и може да се допитвате от тях за всичко. До комата, до дома и така. А сега следващия танц. Младоженците специално са подготвили за своите кумове, а вие, ако не сте изборени, може да го изтанцувате заедно. Добре. И така, нека се завиждаме сега на танц, да звучи специално съкръстниците, с пожелание да бъдат живи и здрави, много слади, щастливи, да след и към него. И чувам вашите аплодисменти за кръстниците.
Браво! Благодаря ти, благодаря на младоженците, благодаря на техните кумове. И сега искам да видя къде е бащата на младоженеца. Стефане, къде си? Успокой се малко, всички са добре. Сватбата тръгна, вече трябва да започнеш да се веселиш. Сега ще покана и Мариана, заповядай. И разбира се и родителите на булката. Заповядайте. Вие си ни уморили и с родителите ще танцувате. Разбира се, освен че вие много се притеснявахте как ще изглежда вашия сватбен ден, как ще се случи всичко, толкова много, че и повече са се притеснявали, разбира се, и родителите, които изживяха и подготвиха цялото това сватбено тържество, особено Стефан. За което да му изръкопляскаме и да му благодарим на този човек. Той е неуморен! Неуморен! И така, следващия танц е за родителите на малото семейство, а те пожелаха да бъдат близо и до тях техния сватбен ден и да го изтанцуват с тях. И така, оркестър Титаник с ръководител Мишо Гайдаров. Гайдара! Милчо ли си? Все едно и също започна с мой въпрос, че си Гайдаров и си Гайдара, нали? Специално за моя приятел, за моя брат, за Вати Севчо и неговото семейство. Една хубава песен ще изпълни от мен специално. Много те уважава Вати Севчо. Живи здрав в семейството ти. Колеги!
Искам да ви видя от ческа нога, като деветгодени, да ти съведо, че ще моля Господа да те задига и да те опазя от лошата съдба.
Thank you.